Искам да видя обаче как звучи. И искам все пак да и се вижда лицето. Не и се вижда лицето. Добре. Много е тъмно. Добре. Лицето. Къде ще си камерата? Единствено може да има ефект от самата свещ, когато се запали, да се освети и лицето по този начин. Камерата, ти ли ще я държиш? Да, защото няма на какво да я сложа. Ще фиксираме тук на едно... На какво ще фиксираш? На... Добре. Я се... Ма не знам, да ще ми сега, има един много хубав ореол, който се получава. И не се вижда шишето. Но пък лицето изобщо не се забелязва. Този лъч трябва да се махне от там. Няма как да се махне този лъч, освен ако не се смъкне. А така. Да. Но пък лицето изобщо не стои Чакай секунда да видим тук какво ще излезе. Я дай във близък план. Да видим със светлината какво ще стане. Нямаме светлина. Просто не си личи да има. Може би дай във близък план. Още. Същата работа. Не виждам. Контражура просто много преднема всичко свето. Така, и може да измислим нещо друго. Да светнем още някаква лампа тук, има ли отпред? Няма да има. Някаква вана, прожектор. Да, прожектор, само че прожектор нямаме. Аз точно за това си мислех предния път. Е, тук някъде да блесне. Mm-hmm. Слаба светлина, колкото просто ти освети лицето. Ще стане много добре. Mm-hmm. Тя започката ти много така.